Пътиланци от Ран Босилек. Излет. Драги ми смехурко, Великден се мина. Майско слънце грейна и заскачало до моята дружина. На излет горе в планината, че там са по-сладки смехът и играта. Баба Цуцулана той азов подхвана и рече за смяна. Прави са моите юнаци, сред планински въздух човек подмладява. Пригответе всички излетски премени. Утре зара рано елате при мене. Ядене ще вземем и път ще поемем към планината. Бабо, да си жива! Викнаха децата. На сутринта рано тръгнахме с песен. Отначало пътят бе равен и лесен. Лъхаше ни вятър, пееха ни птички. И леко и бодро подскачахме всички. Вървяхме и стръмна пътека отстрани поехме. Но скала висока пътя ни препречи. Баба Цуцулана се спря и рече: Тука ще остана. Който сили има, нека да се качи. Пътилана Дана, Гана, аз и Панчо, качихме се тоз час горе на скалата. Оттам Дана хвърли въжето на баба. Тя се върза здраво. С две ръце го хвана. Дръпнахме въжето и викнахме гръмко: Хайде, хайде, бабо! Напани се и ще се изкачиш! Ала нито стъпка баба не прекрачи. Не мога, не мога! Вика и не мърда. Пътиланчо Панчо тогаз чудо стори. Зад баба той скочи и викна високо: Гущер, гущер, бабо! Лази из тревата! Бягай на скалата! И за миг чак горе баба се намери и към върха хукна като младо яре. С голяма мъка стигнахме я горе. Аз си заговорих: Право казваш, бабо, тука планината чудеси и прави. Млади подлудява, стари подмладява. Прихна да се смее цялата дружина. И в смях и закачки разходката мина. Ядохме, играхме, пяхме и се смяхме. И по късна вечер в града се прибрахме. Поздрав най-сърдечен, драги ми смехурко! Твой приятел вечен, Пътиланчо Данчо!